Снима. Добре, снима. Ох, стига де. Никъде ще ми крашнеш. Аз съм от GamersBG и това е третия път, който се опитвам да пиша това видео и телефона ми крашна. Добър ден. Станислав, един мой приятел. Това е третия опит, в който се опитвам да запиша това видео. Вдигнах се трета арена. Не ми каза, че пак ще ми крашнеш. Кажи. Не, брат, крашна ми кошурил. Спечелих клаун, не клаун, какъв беше, бе? Giant Chest. И ще се вдигам. Вижте го направо. Колебание над И вече вижте коя е. Вижте, Giant Chest. Да. Как се падне легендарна карта. Добре, айде аз започвам да се вдигам. Четвърта арена. Айде, започвам. Станислав ще ми помага, защото е по-добър от мен. Все пак съм 10-та, 9-та и 7-та арена. Ох, човек, смила. То местно по-скоро. Смила ма. Баба ми ще смила. Айде да го прибием са това. Принц. За жалост не. Това е злодация. И сега не се пада от Giant Chest, аз ще го сложа в дека. Не се го слагай. Що е тъпля, бе? Силен няма скелетна армия. Не може да ми се падне сега. Той на коя арена се пада? Кое? Скелета на армията. Тя е на тренинга. Такива ли? Да. Това не го ли знаеш? Не. Мислиш, че е на четвърта арена. Чакай малко. Да спрем. Той играе. Така, завърнахме се, хора. Това е майка ми влезна в стаята. Той се опита да ми... Той ли е, тая ли е, не знам. Се опита да ме убие с един Giant скелетен, ама аз му пуснах Baby Dragon. И Baby Dragon го смила. Това беше малко. Да. Беше твоя, той не се уби твоя. Чакай, че тук идват едни простаци. Giant скелетен, добре. Моят Giant скелетен отиде да бия по кулата и умря там. Мама на втори левел. Моят ми е на първи, за жалост. Има сега ще пусна една мини пека и тук е няколко тъпанари. Скелетончета. Чай, гледам. Не може да вземи кулата. Сега ще направя един пуш тук. Той е слабак, той е. Баце Петко, помниш ли на времето как се разказахме вицовете в даскалото? Не мини пека. Ти ще умреш. Спила. Аз ще умра тук. Баба ме ще умира. Няма да умираш докато аз съм тук. Всъщност... Да. Ох, помислих, че вместо Baby Dragon пуснах Inferno Dragon и викам ОТФ. Кога легендарка спечели. Къде ги хвърли? Защо ги хвърлих? Не знам. Пак правя някакви глупости с телефона си. Ами е багнал. Той има първи левел Baby Dragon. Знаеш на кой левел го имам. Really nigga. На мен ми е втори левел Baby Dragon. Really nigga. И първи левел победи втори. Що ти беше на малко? Айде, сега ще го напуцам. Той е до там. Няма да успееш. Равенство. Не се матч овър. Овъртайм ама предаде. Драл. Човек. Аз викам, искаш ли да поговорим
Искаш ли да покажа на Крис какво му се е правило? Те хората знаят, бе. Аз снимах тогава. Чакай го видя, бе, какво прави. Да, Ведър, той има инферно, Драган, казах ти. Малко скучно. Имаш инферно. Стати тъпа карта. Е чак толкова тъпа да не. Готов, браточка. Отихик. Готов, браточка, бе. Само не ми казвай, че е Иван. Не ми казвай, че е Иван. Кой Иван? Нашия Иван. Кисело мляко, добре. Я искам го видя, да. Чакай един момент. Кояре. Приятел ли ми е? Не. Искам го видя Чакай. Иван Кояре, не е, брат. Сега Иван Перси се взима легендарка. Чакай, задъра браточка. Ще му пиша задъра браточка, брат. Фото, бе, ма. Задъра браточка. Той избяга. Я виж го Иван. Иван е кисело мляко. Не искам да го видя, да му видя дека. Той е по-силен от мен. Чакай, няма да му пускам френдли батъл. Вие профил. Той е тая арена, чакай. Той коя арена е? Четвърта. Как го разгледам? Тапанарски дек има. Взимам много елексир. Скъп дек има. Аз само да ви кажа, има нови Clash Royale карти, да ви кажа. Те знаят хората, бе. Айде, Някои мои да не знаят. Кембо. айде аз започвам. Сега ще ги разбия тя. То я. Да. Не си българин. Аз говоря за всички. Срещу които ще се изправя. Коне. Ама то може и да е тая. Лия. Това е момиче. Надявам се. Чако момичета. Веднъж в Омигъл. Не знаеш какво е Омигъл? Какво е това, бе? Един сайт, за да се гледате. Значи, имаше една розова стая, викам, това е стая на някоя момиче. Изнъж се обръща момче. И аз викам, ние брат. Ние чисто розова стая. Имаш ли такива на цветчета? На своя писца беше. Няма. Човек, то ще ме разби. Докато аз... Пусни гоблини, Кейси. Добре, ще пусна. Пускам. Пуснах. Аз ще го напусна на бърза. Пухай. Взимай колата. Сега ще го напусвам на бърза ръка. Аз обичам да казвам, взех му кулата по някакъв. Пуснах две улички, брат. Те и аз това съм го правил, това е много гадно. Да ти пусна две улички. На мен на Драг Чаленджа ми бяха пуснали две най-твички, брат, и аз се скапах. Биха ли то? Не. Наистина, биха ли то? Не, човек. Ти също кой беше? Някакъв словак. Коя арена? Не помня. Когато бях в хана на Додж. Гейдж. Същия. Гейдж, ти знаеш клас. Същия. Добре, стига сме. Сега налагай всичките карти от вся лучка. Не трябва да стигаш, защото тази карта е много ужасна. Пускам Уич. Маца имам на 5 левел Giant. Вече имам 5 левел Giant. Баце, 5 кол. Това кой е левел е? 8. Хубав левел е. Да, да знаеш колко биди имаш. Ще мога да ти покажа моя акаунт. Може да убия две кули. Убия една кула и половина може. Убил. Биди. Убил. Сега ще покажа акаунта ми. Няма смисъл, аз съм ти го виждал. Не си. Как се казвам? Станислав. Другите ми акаунтове виждал ли си ги? Не съм. Знам, че си в клана маняци. На другите ми акаунтове. Кям. Ама това е клан. Да,
Аз съм бил в този клан. Да. България. Да. Фейто. Същата. Може да бил някакъв по-различен. Я, бах ти Баровец има в нашия клан. Я да го видим. Мали. Чакай, той какъв беше? 11 арена. Кой е най-силният? Най-силна 11 арена. Кой какъв е? Чемпион, Ultimate чемпион. Няма лига. Била първа лига. Криси е първа лига в момента, май е втора вече. Не съм. То сменил. Ама в компаси. Да, В клипа стана. смах легендарки. Не ми го акаунта. Да, как се казваш? Странно име. Покилер. Виж, Прокилер. Прокилър. Да, за чудачента. 3024, аз не го използвам. Брат, имаш супер. Ще ми го дадеш ли? Виж, електро, майнар, лок и бандит. И бандитка. Чих. А другия ми акаунт иска. Където фък Брат ми писка пак. Не то супер, то слаб. Я ми акаунт. Ето, Яри, бе, ти си. Ето. Веско 2.0. Един мой приятел и той искаше да играе, без да ми сменя името. Човек, що не ми дадеш някой? Дай ми Виж, ето. кажеш Стрел Giant, втора левел Ice. Дай ми ето свой профил. Не, никой не давам. Добре, аз започвам битка. Моля за това го биеш. Да, ще го бия. Защото искам да ставам четвърта арена и от Giant Chest сега. 900 купи и да са... И сега представя се от Giant Chest. Рхабада. Ко? Кое е това? На Джон Сина, бе, не помниш ли? Не, това е легендарка ли е да се пани, бе? Джон Сина ли, бе? Не. Сега от Да, бе, Giant Chest. представя се така. Последната карта е към си. Представя се, предишната да е била common карта и всички те да са common, аз си викам. Шере. Винаги, и знаеш, да чуем нека така музика. Човек, стучиш като желязо. И пускам и знаеш, натискам последната карта и знаеш. Хабада. Или Ферна, или Лава Хаунд. Лава Хаунда, между другото, ми е любимата легендарка. Ей бах, ти тази тъпа карта. Не, сериозно кефи ме. На вид ме кефи супер много. Да, знам. Много е яко. По принцип на вид ме кефи, иначе любимата ми по сила е тая. Спарки ли? Не, бе, она е маската с маската. Какво? Маската, дето е с една качулка. Как се казваше, бе? Сега забравям името. Бандитка. Същата. И не ме е любимата. По сила. Иначе си харесвам лавата. Не мен електро по вид и бандитка. Не, електрото ми е по сила, бандитката ми е по вид на мен. Мене по вид ми е лавата, по сила ми е бандитката, пък електрото ми е... Ти не го харесваш. Електрото ми е любимата карта, не е как да не го харесвам, просто преди беше слаба. Как да е било, тя никога не е ослабвала. Някои хора вика, че е слаба. Значи са тъпанари. Аз не съм я играл, затова не знам. Аз съм играл много пъти, що знаеш, че имам. Не знам, че имаш, да, вижда съм ти профил. Мога ти покажа, за такъв чест ми се падна. От кой? Ще видиш и сега дори може и някой ден да направим клип. Представи си, някой последната карта пускаме и изведнъж запуска песента на Джонсона. Хабада. Но може и да не успее да те дигне четвърта. По-скоро да се вдигна четвърта. Да, не, обърках се. Ти, защото отдеве ме вдигаше... Трета. Да, той отдеве ме вдигна трета арена, иначе бях втора. Много малко купи. Беше точно 400 да я загуби. Две бейбита.
И то ми пускат накрая, но то не е добре. Ханк. То на мен ми пуска, не на теб. Ех, да се бърка, мой брат. О, ще си го отворя. Знаеш какъв късмет имам. Сега сигурно няма да ми се падне нещо. Освен кеняни. Тъпи барберени. Ох, нито една карта не я използвам. Еми, живот. Чакай, колко купивам? 913. Да, ако Какво искаш. правиш? Ох, обърках се. Той ми бара телефона в момента. И нещо на Който сещка. то са Цветето. Това е една моя приятелка, Цвети. 9-1. Девета ли? Да, Тодор. Тошко. Той, Бат Сточи. той коя арена е? Уена. Той е 8. Не 7 е. Седма. Кой е най-силният? Чакай, Ник. Той коя арена е? Това не е Ники, това е Йосиф. Виж го е. Името му е Йосиф. Инспектор. Куизи. Виж го бе, виж му снимката. Чакай. Това го познаваме, Ник Тотев. Абе, Йосиф е това. Никой Тотев бе, не го ли знаеш, едно дебилно момченце. Ще те запозная, ако искате. Тако е? Енчо, ти ли играеш, бе? Това е Евето. Много слабо. Кисело мляко, мраза го. Не ти. Не го знам. Чакай, сега ще кажа. Каквата Куина? Сега ще кажа един момент. Кой на Виктор? Братовчетката на Крис. А къвто Станислав е? Кой? Ето. То образ тук. Чакай. И вижте, ако мислите, че ви лъжа. Има електро, да. Къвто образ е? Образ седма арена. Седма арена ма Седма падна. арена. Ако искаш да спираме. За кого спираме? Още не е изтекло времето е. Едва няколко минути, една 17 минути са минали. Аре. Няма да спираме, нека да минат 30 няколко минутки. Нали толкова се обещахме да е клипа. Айде да започваме. Айде да започваме. А по-скоро аз да започвам. Или да тропаш там. Така. Искаш после да разим съседите. Какво? Искаш после да те разим съседите. Аз не гледам сега тук какво стана. Хамада. Джон Сина! Baby's name is John Cena. Докизни, мацамаци. Да, брат, къде отиваш? Армията подарък. Баш ще те пее. Скелетен умен. Той е просто един голям бомбер. Много гигантски. Да. Аз използвах бомбер. И аз съм ползвал много пъти. Ма го махнах откакто станах. По-скоро Първа арена. Демек сещаш се. не използвай го, защото на 10 лева знаеш колко демидж би. Аз изобщо не го използвам. Аз не съм си го максал. В смисъл не съм си го апгрейдал. Сега сигурно може да ми е макс левел. Как макс е? Ако го апгрейдна, ще ми е макс някъде. Не. Дори макс няма да стане. Що? Знаеш колко ме макс? 13 левел. Той е някъде към... Сега аз съм го вдигнал от 3 левел и той има 6 пъти да се вдига. Не, 10. 10? Не бе, аз имам такова за 6 пъти да го вдигна. И ще ми стане 9 левел. Той пак е хубав там, 9 и 10. 10 е най-хубаво за мен. Той е 9. Серия като отиде и го като го убият. Го уби. Ще каже хабада. Хайде. Без типата на газа. Мали мишки. Мишки. На телевизора показват някакви.
Мишки показва. Къде ти е бомбар? 6. Не може да го натитваш. 6 левел ли ми е? Аз мисля, че ми е трети. Не иде да купуваш нещо е така. Ти. Еми ти му бараш телефона. Защо Ивето ти е писала къл? Какво? Изписал ти сам. На мен ли бе? Сега си браточка. Браточка стои. Тя не е на мене. На оня браточка. Не го знам аз. Това браточка. На майка ти, не се там с кой е. Кой? Не, бе, кой е? Дон Пирон задника ми тук. Това не е Дончо, бе. Аз измислих браточките и той ги приватизира. Кой? Дон. Кой Дон? Нашия. Дончо не е 7 арена. Последно беше 6, когато аз се махнах от клана. Я му виж клана. Пише бързи ярост. Пише. Ако е 7 арена, ще ти дам моят телефон. За кого ми е тази трошка, бе? Няма смъкнеш по-малка арена. Не, ще ми дадеш това профил с... Аз и електрото. С Айс електрото и на маската, дет. И забравих името бандитката. Да, ще ми го дадеш. Аз съм 4 левика. Имам древя там. Чакай да заберу. Чакай малко, я разпни. Така, как изглеждаш клана моя? Ето го, този 9 човека. Давай. Георги Дънадъ. 6. Не знаех. Чакай, искам да му видя дека за малко. А той има два профила, между другото. Няма 2. Дънадъ 555. Това е брат моя. Не, Дънадъ 10. Мембар. Я колко може да го Клан. видя. Чест. Дънадъ. Човек. Те нищо не са го напълнили. Никой не му прави. След колко ли ми стича? Кое? Драфта? Да, след 10 часа. След 10 часа имаме клан бата. Не, след 10 часа свършва клан честа. Започва клан честа. Не, той вече свършва. Ние още не сме го тръгнали, бе. Ние още не сме го почнали. Защото нов клана. Стига, бе, брат. Виж, ако не ви вярваш. Чакай. Ама ти сериозен ли си, бе? Вие на този клан чест няма го пълните. Ама за винаги ли няма да го пълним, или? Просто сега Аз няма. падам, аз се пускам 4 жити. Що е така? Хабада. Искам да се вдигна тази арена и да спечеля и това. Ей, то младеж. Да задигнеш тая арена. Да, чакай малко. One moment, one second. Тая арена може ли да спечеля? Брат, аз май мога да спечеля. Не можеш, те няма да Не, бе, не, бе. Имам предвид, че мога да спечеля Magical Chest. Да. Скоро. Виж, ела, да видиш. Скоро. Не попълним. Нещо не можем. Защото на клана. Топ, ня. Добре, хора. Значи има нов клип за новия ми фиджет спинър. Ще има клип на плажа. Защото утре ходим на плаж. Ще има клип за Clash Royale картите ми. Я ще играя. Да, и той ще участва, той ще си взима. И спинър, извинявай, Ара, това. без да искаме. Ще си взима и този спинър. А след това ще правя ревю на костенурката ми. Не бе, просто ще говорим за домашните ми любимци. Те бяха 3, станаха 2. Виж, Какво е хабада? Legendary Chest. Чакай, откъде го вземат? Падна ли се? Кога това? Това Legendary Chest ми се падна на 6-та арена и... О, майко, то ми показва някакви снимки на как му се е паднало
Електро. И там Ще показва. аз съм да ви кажа, падна ми са на 6-та арена, не на 7-ма. И отварям. Как така на 6-та, бе? Да, на 6-та, то му е от различни арени да ти дава. И отварям с Legend. Дали честа, ма още пада ми се и го отварям с диаманти. Електро. Браво. Дигала. М. Ръцете Добре. горе, ръцете долу. Аз имам още 12 минути да снимам. Така хора, 12 бе. 12 бе, гледай, бе. Сляп. Колко е? 12 минути, аз съм спускал тайм. Аз започвам да игра. Какво? Какво правиш, бе? По-тихо ти е писала. Мама ли? Да. О, майко. Ма по вайбъра. Добре. Така, трябва да говоря малко по-тихо, защото брат ми спи. Той е един малък дразнител. Добре говориш в момента силно, е така говори от мене. Окей. Пак е пълно уния, брат. Надявам се да ме чувате, не? Би трябвало да те чува. Той има бат балонски. Как така? На трета ли не се падаш? Не, на втора. Аз що нямам балон, бе? Не ти се пада. Аз имам някакви тъпи карти ми спадат. Откривам, че на мен ми се падна пък. Грейви, а тя си. И това бяха първите две легендари. После ми е електро. Не. Да, знам. Животът е тъпня. Добре, хора, ние след малко ще приключваме след 10 минути. Не, 3. Виж 3. 10 минути, аз съм си пуснал таймера, бе. Това е. Абе, на моби зена ще гледаме. Защото ще стане 40 минути клипа, а ще е много дълъг. 40 минути ще Какво стане. беше това шумкане? Часовника. Часовник. Не чуеш часовника. Не, бе, нищо е от тук. Една колко са от. Каркоре ти корема, нали? Да. Това от тебе, брат. Аз са плаша, вика. Какво стана, бе? Дай някаква бисквита. Сега ще дам ще да свършиш. Така. Хора, сега мисля да приключвам с този клип, защото е късно вечерта. Вижте колко е. И аз трябва да спам. По-скоро ние трябва да спим. Утре от плажа ще има Ще има влог. клип, да. Влог, бе, брат. Влог. Влог, клип също. Няма да снимаме само под водата, защото телефона ми няма да издържи на напрежението и ще се гътне. Не, че до сега не е издържал след падане, гризене. На брат ти къде ти един път ти го изхвърли. Брат ми дет ми го е хвърлял. Нагряване. Беше му за малко да му изгори сим картата. Батерията. И батерията. Да, в момента тя гори батерията, защото съм се набъфил телефона с някакви работи. Хора, и сега свършвам само тук да направя едни неща. И свършвам, че Човек, след 2 дена съм 6 танхал. да си вдигаме тия работи. Да, бе, дигни канал. Дигни си Том Стоун на 4. За малко XP. Нали, за 7 лева, бе. Аз искам да стана 8 лева. Трета арена е бахти. Тъпата. Хора, утре сутринта ще продължа. Не, утре ще продължа този клип. За смисъл, утре ще има пак клип на тема Clash Royale. Но 6 карти и с играта. И добре, хора,
Надявам се това видео да ви хареса. Ако така, пръснете един лайк, абонирайте се. Напишете отдолу под коментарите какво мислите за клипа. Ще се видим следващия път. Goodbye, motherfucker. Не забравяйте, ако искате да се виждате с мен, с легендата из Виктор, из Бъни, не говоря за съвсем друго, може да влезете в клана и първия влезнал, който е влезнал, трябва да напише: аз съм фен на Орел и ще му дам моя тел, да, за да си пишем и да си говорим и ще се видим някой път с него. Първите 3 ще имат моят тел, а само да си направили бъзет, ще им къцъка маркета. Тук от клана ми всички ми знаят тела, без браточка.bg и да, само без браточка.bg. Той не ми го знае, ама нищо ще ми го научи. Така е, хора. Чао. А между другото, тия 3-мата ще участват в мои клипове. Ако искат. Четвъртия съм аз. Абе ти ще участваш в клиповете ми всеки ден, спокойно е. Аз всеки ден съм с теб. Но не всеки ден. Да. Ще не... Аз съм с тебе на тренировки, нали знаеш? Аз ще идвам при теб. Така. Goodbye, motherfucker. И просто трябва да ви хареса. Моля ви се, абонирайте се, защото много труд положих за това видео. Да, ето го клана. Легенди. Да, 7 души сме. Чакай, ще бъде какво стане. Звъни ти телефона, бе. Да, бе. Абе, шава. Аз пък ще направя такова швел. Ох, добре хора. Goodbye. И ще се видим следващия път. Чакайте. Това е клана. Не забравяйте. Погледнете тук. Можете да паузнете. И